Ето асфалтът е готов. Онзи ден го направихме. Ето как стана асфалт. Ето сифоните. Изчистихме. Ето как станаха и сифоните. И ето това направихме онзи ден, преди 3-4 дни. И тук вътре, ето вътре как се получи. И тук вътре. И тук трябва да монтирам тия железните решетки. Ето и тук как се получи. А това е на шефа Сино Оси. И тук как стана. И тук сме готови. Ето. Това е паркинг. Това е паркинга. Няма падна, нали? Щупени са, внимавай. На тази сграда. Ето, всичко това аз съм направил. Санирането, тези декоративни камъни, по колоните и по борда. Всичко съм го направил аз. Включително и асфалт. Тези бетонни стени. Тези бетонни стени, преградни стени, също аз съм ги направил. Ето тук тази стена настъпала. Ей тук. И от тук ще е входа за тази сграда. Ето и тази стена. Миналата седмица я направих. И от тук ще е входа. Ето как се е получил. Тук ще има нова врата. Тук ще има по-сгъща врата. Ето е онази там. Та ще монтираме там долу. А тук ще направим същата врата. Защото и тук ще има нова сграда. И тук ще има нова сграда. Входа ще е от там. А за тази сграда входа е от тук. За тази сграда. Тия мраморни шапки също съм ги монтирал аз. Този камък декоративен. Всичко съм го монтирал аз. Цялата фасада. Ето и шапките. И ето и оградата. Тук трябва да има озеленяване вътре. Тук трябва да има озеленяване. И готови сме с тази сграда вече. Тук шапки пак ще има. Тук пак ще има шапки. И ето го, и асфалт е тук готов. И тук е готов асфалт. Стана добре. На колко бригадата са направили това? От Самоков. Коки. Него го докарах и е направил този асфалт. Добре стана. Браво, Коки. Ай, това от мене. Чао.